С какво те впечатли къщата на тайните? Кое ти хареса най-много в нея? Това, че е много завладяваща, по някакъв начин се впускаш в нея и не можеш да я оставиш. Тя е в жанра фентази. Някои хора не обичат да четат фентази, защото смятат, че е много отвлечено и няма връзка с нашата реалност. И какво ще кажеш? Даже мисля, че това е всъщност плюс, защото по някакъв начин се пренасяш в друг свят, друга реалност. И имаш ли любим герой от къщата на тайните? Или? Не. Всички герои са ми любими от него. Да. Има ли нещо, което не ти хареса и което така си се ядосал на автора и би искал да го промениш в книгата, ако имаше възможност? Не, цялата книга много ми хареса. Беше страхотна. Колко време я чете? За 2 дни я прочетох. Много бързо. Наистина много ме впечатли и пряк начин не можех да оставя, докато не я прочетох. Какво има в къщата на тайните? Би ли издал нещо за читателите? Цялата къща е изпълнена с тайни. Наистина много и неочаквани тайни. И цялата книга, много неочакван сюжет има. Тоест, всякакви герои се появяват и изчезват. Цялата сюжетна линия върви много неочаквана и много такава. По някакъв начин си задържа вниманието. Накрая тайните разбулват ли се? Или не всички? Почти всички. Почти всички. Все пак остава и нещо скрито. Да, защото ще има и продължения. Добре. Какво би казал на твоите връстници, които не обичат да четат или рядко посягат към книгите? Дори да не обичат да четат тази книга, наистина си заслужава, защото то не е като книга, то е по някакъв начин като филм направено. Цялото нещо като филм върви сюжета и историята. И при всички случаи тази книга ще ги впечатли и ще ги запали? Мисля, че ще впечатли всички. Добре.